Уважаеми зрители, след Наско Чобанов логично продължаваме темата за Пеевски и за това какво има за Пеевски и ще събере някой кураж да ги изведе тези факти и доказателства. Но тук е Косьо Симеонов, който ще говорим по две теми. Едното, разбира се, за Цветан Василев, защото пък Цветан Василев на 1 септември е пратил писмо до Комисията за нотариуса и ПП Евротус, в което писмо днес 1.9 изпратих допълнителни писмени разяснения на Временната парламентарна комисия нотариуса и ПП Евротус относно ролята на Петю Петров Евротус в организацията на изкуствения фалит на КТБ. Ще говорим и за това писмо. Тук току-що господин Симеонов ми връчи едно пък писмо от Румен Тодоров Гайтански, чета господин Симеонов, чета, мога да го прочета. Да, разбира се, ние ще го разпратим с колегата до всички медии. Така. Но вие го виждате първи. Така. Така. Има, тъй като записа го правим в четвъртък, а го излъчим в петък заради празника. Не записваме в празничния ден. Само да кажа, на вие ли ще говорим или на... Така, кажи ми, защото не бе да сме говорили. Сега, ти даде един факт, който мен ме втрещи. Имаш ли вече отговор на въпроса защо в един ден, когато мисля, че ден сряда, господин Гайтански отиде и се предаде на властите, ти казаха, не те ще им ела утре. Само с дай не. Да, така имаш, е. Имаш отговор на въпроса, да. И го прибраха го на следващия ден. На следващия ден отиде заедно с колегата. Второ, той още при първия път, когато заберах се за него, каза, искам да ме разпитате. Вярно ли е, че още не го разпитват? Вчера го имаш разпитах. И отговор. Вчера го разпитаха. Вчера го разпитаха. Да, най-после. Най-после. Да. Това е интересно. Сега, уважаеми зрители, преди да продължим с господин Симеонов, да изчета, защото важно е какво казва господин Гайтански. Чета дословно. Една страничка е писмото. Името ми е Румен Тодоров Гайтански. Научих за обвинението срещу себе си и за момент не съм мислил да се укривам, както беше опитано да се вмени на широката публика от услужливи медии. Когато бях информиран от своите адвокати за обвинението срещу мен, мигновено знаех, че няма какво да чакам и реших да се явя, за да посрещна обвинението с името си. Бях шокиран, изненадан и не по-малко изумен как, за да се създаде зрелище, нахлуха и иззеха автомобили, които нямат нищо общо с обвинението. От деня, в който съм обвинен и бях задържан, аз и семейството ми понасяме ежедневно обидни квалификации и тенденциозни лъжи, нямащи нищо общо с действителността, но търсещи зрелище. Не съм направил това, в което ме обвиняват, но истината отнема време и ще се докаже в съда. Дните, откакто съм задържан в ареста и откакто това много сериозно обвинение бе повдигнато срещу мене, много гръмки и много неверни твърдения бяха избирателно пуснати по изкривен начин през изминалите седмици в медиите, очевидно търсещи зрелище и сензация. Както и в други случаи, преди мен очернещата кампания предхожда битката за справедливост в съда. На мен и семейството ми е причинена огромна и непоправима несправедливост, която няма да може да бъде поправена по никакъв начин. Не съм извършил това, в което съм обвинен. Не виждам какво друго, освен актуалната политическа обстановка, може да предизвика обвинението към мен и другите хора да бъде проведена тази акция именно през месец август. Репортери, които се роят, за да показват снимки от гаражи, в които се намират коли, които притежавам, бяха изпратени от нежелателно за посочване или назоваване хора, които водят тази скълъпена история срещу мене. И тъй като всичко казано по моя адрес до тук бе под надслов за прозрачност и обективност, моля да бъде публикувано това писмо. Обръщам се към отговорните медии с молба да бъда назован с имената си, с които се явих пред българското правосъдие и общество, а не с измислени прякори и обидни квалификации. Точка, край, уважаеми зрители. Ето го писмото, което ми беше предоставено току-що от господин Симеонов и което прочетох от началото до края. Смятах, че бях длъжен да го прочета, защото господин Гайтански, мисля, че нито едно интервю не е давал,
господин Гайтански съм имал с него една единствена среща преди доста години в НДК, в един от ресторанти, когато имаше рожден ден Ивайла Бакалова, по-късно стана негова съпруга, когато той не помня на нея или на сестра и подари един Мерседес, вкараха го с един кран, с панделка беше обвит Мерседеса. Малко Мерседес ще в интерес на истината. И от тогава вече никой не съм го виждал и чувал. Дано да го докараме от там да се съгласи да даде интервюта. Господин Симеонов, да може би да приключим темата за Пеевски. Това, да, което попита, не попита, заяви Чобанов, че има доста неща срещу Пеевски. Да, има. Това, което Цветан Василев изпрати в Народното събрание. Писмото от първи, така? Писмото, което, между другото, се беше някъде загубило, та вчера го препращахме отново, е със съответните приложения и там има изключително много данни, свързани с не само с кредитите на ДП и ДП1, които така и не установи прокуратурата за кого става дума, въпреки че има достатъчно свидетелски показания, че става дума за Дилян Пеевски. Кредитите, които той е получавал от КТБ и задълженията, които е имал към КТБ, след това са рефинансирани през Първа инвестиционна банка и след това има кредити от ББР към съответните фирми. Добре, как да разбирам, в началото пуснахме неговите позиции, неговата позиция е изказана в четвъртък, тая седмица в парламента, че няма никакви доказателства срещу него, никакви кредити, нито той, нито негови фирми имат към което да е банка. Ей, да. Той като физическо лице може и да няма кредити. Да. Но фирми, които са свързани с него, имат. Има кредити отпуснати във връзка с Техномаркет, говоря за ББР. Така. Има във връзка с Булгартабак, но общо взето... Верно, че става дума за, и за 150 милиона. Да, да, доста така са големи сумите, но с тях никой не се занимава, с тези кредити. Се занимават конкретно с този, който, между другото, е бил... това дело е било прекратявано два пъти от прокуратурата, след което... Имаш преди два пъти за, на първа и втора инстанция, което е прекратявано... От градска прокуратура е прекратявано, да. След това е на апелативно ниво, майче? Един път е на апелативно от мен, един път в Върховна касационна прокуратура. Но... Че няма престъпление за, да, при даването на кредит. Да, няма, няма престъпление. Но когато това беше необходимо, пак говоря, така, акцията през август месец не е случайно избрано и времето, и начина, по който да бъде направена, и всичките останали действия, които предприема КПК, Комисията за противодействие на корупцията, с нея на практика замениха специализирания следствен отдел към специализираната прокуратура. Респективно в Софийска градска прокуратура създадаха специализиран отдел. Тоест, тези неща, които бяха, съществуваха в спецправосъдието, те се изместиха и се преформатираха малко. Да разбирам ли, че няма престъпление, защото трябва да изходим от народната мъдрост, не е луд, който е дебаницата, луд е той, който му е дава. В дадения случай, аз не бих искал да коментирам доказателствата, защото съществува следствената тайна и не е редно на този етап да се коментират, но абсолютно категорично, и това е потвърдено и от апелативния съд по мярката за неотклонение, че няма никакви доказателства за подбудителство от страна на Румен Гайтански. Той е обвинен, че е подбудил Стоян Мавродиев да извърши присвояване. Никакви данни няма той да е влизал в банката, да се е срещал с Стоян Мавродиев, да е разговарял по повод на... Нито един свидетел не говори за това. Така че целта на занятието беше той да бъде задържан демонстративно,
пак казвам, то по негово желание, аз не бях в този момент в България, мой колега отиде с него предния ден, имаха договорена среща с разследващия от Комисията за противодействие на корупцията, за следобеда да отидат, върнаха ги за следващия ден. Чакай сега, човек обвинен, че е откраднал 150 милиона от държавата и не го искаш да го, да го арестуваш. Според мен, то е просто обвинението, постановлението за привличане, независимо от твърденията на прокуратурата, чисто и просто не е било готово на предния ден и защото то носи дата 15. И на следващия ден отиват и на место вече се задържа. Човек, който ти се явява на крака, по дело, което се води от 3 години, почти няма никакъв резон, никакъв смисъл, няма никаква опасност, очевидно, той да се укрие след като идва сам. Това беше негово желание. Да, ага. Между другото, аз го предупредих, че е възможно, понеже целите, които си е поставил същия този, за който си говорихме в началото, са именно той да бъде задържан, има такава опасност. И това се случи. Демек, че ти го предупреди, че макар и да не е виновен, ще бъде задържан, да, защото Певски иска така. Да. Точно бъде... така. Точно така. Той въпреки това каза, не е отивам. Отивам, да. Това беше негово желание и се случи това, което аз общо взето очаквах. И всъщност всичко, което се случва и с Росенец, и с Бояна, и с това, това са сцени от един и същи сериал, който е подготовка за предстоящите избори. Предполагам обаче, че е факт, че... Вчерашните Данил... плюнки по адрес на ЦИК от страна на ДП. Също... Шефката на ЦИК изкараха любовница там на един... добре познати на... Да. Както да е. Но предполагам, че е вярно това, че от този кредит 30 милиона са дадени на Ахмед Доган да си погаси кредит. Аз не съм виждал такива доказателства. Така се твърди. Твърдат се и други неща, които в делото ги няма. Поне не сме ги видяли до този момент. Другото твърдение е 46 милиона от тия пари, това който е се изнадил за себе си, като това дивиденд. Това е дивиденд и той си е платил данъци. Върху този дивиденд? Да. Ето, нормално ли е от... Не е ли нормално от сметки на фирмите, от които е спечелил тия пари да ги да си ги удържи, а не от, от заема от Държавната банка? Значи, продава се фирма. Да. От тази фирма парите отиват в съответната сметка и той като собственик на тази фирма си разпределя дивиденд. Това е абсолютно нормална практика и абсолютно законно действие. Върху този дивиденд той си е платил съответните данъци към държавата, така че в това отношение няма абсолютно нищо незаконно. Съгласно документацията, цялото кредитно досие в делото, има оценка на активите и тази оценка на активите е значително по-високо от отпуснатия кредит. Не виждам там някакво основание за всичкото това, което се случва в момента. Но това е въпрос на доказване. И пак казвам, това е дело, което се води 3 години. Най-интересното е, че господин Гайтански е викан в КПК още преди и е разпитван. Но такъв разпит в делото не съм видял. Ха. Не знам къде е. Защо не го разпитах? На кой ден от ареста? Вчера. Вчера? Да. Вчера. И то по наша молба. И с дълго време се кумеха какво да правят. Молбата е пусната преди повече от 10 дни. За да бъде разпитан. 10 дни не смеят да го разпитат. Оправдават се с най-различни въпроси. Най-накрая се оказа, че материалите по делото не са при тях, общо взето. Ти естествено не можеш да кажеш какво е казал той. Не, за сега не искам да коментирам подробности от делото. Пак казвам това, което съгласувано с него трябваше да кажем на медиите по отношение на самото дело е написано. И в края на краищата целта на занятието е да... Целта на занятието е да доказваме своята правота, не невинност, защото невинност не се доказва. Доказва се виновност. И това трябва да го направи прокуратурата.
пред съда. Но те първа има да се работи много по делото. Въпросът е, че господин Гайтански е задържан в едни нечовешки условия. 21 век килията е пълна с дървеници, хлебарки и какво ли не още, което пълзи, скача и така нататък. Европейска България с подобни условия, в които се задържат не само той, разбира се, и много други хора, това е пълно безобразие. Какво значи това? Иззеха автомобили, които нямат нищо общо с обвиненията? Ами тези автомобили, които ги показаха на... Ето сега те се виждат на екрана. Първо, примерно, богатито е от 2006 година. Кредитът... Ето, това е богатито, да. Да, то е отпуснато, кредитът е отпуснат 2019. А той е от 2006? Да. Значи, това е Rolls-Royce? Също. И той е стар. Има две коли, които или три, които са, но не тези, които ги показват на медиите, които са по-нови. Предполагаме е вярно това, че е дал два майбаха или поне един майбах, който се води с Дуган. Не знам. Възможно е. Те са добри познати с Ахмед Дуган, доколкото знам. Но в края на краищата тези коли, които се иземат, първо не са собственост на фирмите, които имат нещо общо с кредита. Те са на фирма Волф. Това е за чистенето, за буклука. Точно така, за чистотата, да, за буклука. И в никакъв случай нямат нещо общо с кредита, за който става дума. Само само за малко да отворя една скоба за нашите зрители. В чистенето на сумати градове господин Гайтански има сериозно участие, включително и в София под най-различни форми. Да, той е един от най-големите играчи в този бизнес с буклука, да, в национален мащаб. Да, така е. И това е много от отдавна. А още от времето, когато кмет на София беше Софиянски. Да, Бойко Борисов се беше клел там, че ще го изгони, че изгони вълка от буклука на София, ама... Господин Гайтански. Господин Гайтански. Не, аз цитирам Бойко. Цитирам Бойко, да. Както и да. Еми тогава дай да го наричаме Буда. Да. Според една разработка. Така е. За Бойко Борисов, да. Така че в дадения случай упражнението, което беше направено от Комисията за противодействие на корупцията и прокуратурата, е именно наказателна акция. И тези акции те са взаимосвързани, които се случиха през последно време, включително и историите с сараите и демонстративното навлизане, което беше за мен, особено в Бояна, беше чиста форма на самоуправство. Класическа форма на самоуправство. Защо? Ами защото дали имат договор за ползване на съответния имот или нямат договор на съответните хора, които го ползват, може да пуснеш някого да живее в твое жилище, не можеш да отидеш да след това да му смениш ключалката и да му кажеш гледай си работа. Няма как. Ти имаш едно фактическо положение, при което съответният човек ползва съответния имот. И то години наред. И години наред. И това е известно на всички. И не можеш просто да пратиш едни упълномощени мутри, които да влезат в къщата и да изгонят персонала, защото ползвателя не е там. Значи в Бояна просто човека го нямаше. Той е бил на морето. И влизат вътре въпросните охранители, изгонват всички отвътре и това всичко се приема за законно. Не, не е така. Значи, фактическото положение е нарушено, има си съответния ред законен, това става с съответното дело, така наречения ревендикационен иск, или, ако има нотариално заверен договор, има една ускорена процедура, вади се изпълнителен лист и през съдия изпълнител се прави вывод във владение. Защото имота се владее от друг. Дали е, пак казвам, дали има сключен договор или няма, в даден случай няма никакво значение. Добре, знаеш ли за просто в Боянските сарай, защото стана нещо крайно любопитно и изобщо необяснимо, логически необяснимо. Ахмед Доган е на морето на 400 и кусур километра. 5-6 човека отидоха там да го пазят.
Тук десетки хора отидоха пред боянските сараи с желанието да влезат вътре. За мен единственото логично обяснение е, че има нещо да се пази в сараите, не Догана, нещо друго се пази. Според информация, достоверна, брилянтните източници на Веселина Томова, имало изолирана стая с богатства, пари, злато, документи и т.н. Според един вестник, дори тая стая била 40 квадрата и какво ли не е, въобще страхотни богатства имало там. Чувал ли си ти нещо за така? Не, не съм чувал такова нещо, но независимо от това, в къщата, която се обитава от някого, има негови лични вещи, може да има пари, може да има ценности и така нататък. Влизането по този начин поставя на риск така, да. Такова имущество. И напълно е възможно нещо да изчезне, защото аз не знам, вкъщи не мога да веднага да направя един пълен опис какво притежавам, какво имам. Нали, ако щеш и като телевизори, като компютър и така нататък. И един последен, Косо, един последен такъв принципен въпрос. Как е възможно да стане изгонването от фирма на човек, който притежава 70% от собствеността? В България всичко е възможно. Всичко е възможно. Нямам представа нотариус Ивчева какво е заверявала и какви документи са представени, защото не съм се занимавал с изследване на документацията по прехвърляне на дяловете във фирмите и как е станала цялата схема. Но всичко е възможно. И 100% да я притежаваш, пак мога да ти откажа. Не, аз те питам, не да държиския начин, в България всичко е възможно. Законово възможно ли е? Еми не, защото този, който е собственик на 70%, притежава мажоритарния дял. Именно. Включително и две трети. Да. Значи, това са само две трети са за акционерните така, така. Зависи от устава на съответното учредителния акт на съответното дружество, как се взимат решенията. Но решенията за разпореждане с имущество включая дяловото участие в съответните фирми се взимат от собственика. И трябва да има съответното решение, оформено с съответните подписи, включително и с нотариална заверка. Демек, без съгласие на Доган, който е 70% собственик, бил на ТЕЦ Варна, може ли да... Напълно не мога да кажа, аз трябва да видя документите, но ако е без негово съгласие на 70% притежателя на съответните дялове или акции, както искаш там, зависи от формата на юридическото лице, няма как да се случи. Това е грабеж. Ако е без негово знание и съгласие, без негов подпис, без негово участие или поне участие на негов пълномощник, който да има право да се разпорежда и така нататък, това няма как да стане. Но както одеве си говорихме за това, че се разследва един кредит, а пък другите не се разследват, доблестната прокуратура избирателно прави тези неща и това не е за първи път. Това е, го гледам този филм от доста години. Но пак казвам, ние по делото КТБ събираме много доказателства за кражбите, които са извършени след затварянето на банката. Активите на банката как са разграбени и там хора свързани с ДП и ДП1, които не са държавно предприятие, става дума за сериозни неща. Ясно. Уважаеми зрители, Косо Симеонов, който ни каза, че на 10-я ден господин Гайтански е разпитан най-после в четвъртък. И в четвъртък също така той написа писмо до медиите, в което желае не да се свързва името му с измислени прякори, а да се нарича както му е името Румен Тодоров Гайтански. В момента живееш при нечовешки условия с най-различни насекоми, бръмбари и какво ли не в ареста.